Добър вечер, професор Вучева. Добър вечер. Професор Христина Вучева, бивш финансов министър. Това упражнение с актуализацията на бюджета общо взето е приемливо, само че има съмнение, че когато преди по-малко от седмица или дори месец е казано точно обратното, може би влиза някакъв политически елемент, а освен това и резултатите от месец май за бюджета са на плюс. Какво става? Аз лично се присъединявам към началната част на вашето изречение, че не биваше да се допуска както и събитието от преди 15-20 дни, така и тази непоследователност. Тя е простима за хора, които ти първо се запознават с финансите на държавата, но господин Орешарски е депутат, е бил министър на финансите, сега депутат, тъй че той познава тези неща и затова тази непоследователност няма да актуализираме, сега ще актуализираме, е малко така смущаваща. Но лично аз считам, че е наложително да има такава актуализация, дори и само заради това, че се налага да се спазва правилото, че бюджета е закон. А в този закон най-малкото не е предвидено това ново министерство, за което аз отначало още възразявам няколко пъти, макар че и моите възражения нямат никакво значение, но факт е, че има ново министерство, за което не е включено до сега в държавния бюджет. Дори само това е, според мен, причина да има, ако трябва да спазваме закона, да има промяна, да има актуализация. Но както се вижда, те не споменават тази, може би, считат за формална. Те споменават чисто макроекономическите условия за очакван спад на брутния вътрешен продукт спрямо канона, който е приет в бюджета, макрорамката. Споменават евентуалното намаляване, което се вижда до сега само в акцизите, фактически не изпълнение значително. Обаче няма ли едно, професор Вучева, когато се чухме с вас след обед, вие ми обърнахте внимание, че има нещо, което е много по-тревожно. Това е неизпълнението на пенсионните вноски. Да, продължавам да твърдя, не знам защо никой не говори за това от тях и от двамата. В смисъл, нито министър-председател, нито министър на финансите споменават, аз тук ще си позволя за една секунда да посочим, че в официалният информация към 31 май те казвам, че здравните осигуровки са при приходите от тях са 685 милиона, а за социалните осигуровки 1 милиард 630 милиона или общо те ги събират винаги заедно, което не е много коректно, 2 милиарда 315. А всъщност, ако погледнете в бюджета на здравната каса, приходите, само приходите от здравни осигуровки, без тази сума, която също е здравна осигуровка, но те наричат трансфер, това, което Министерство на финансите трябва да дава от бюджета за бюджетните ведомства, също така за пенсионери, войници, затворници, ученици, студенти, това са 900 милиона. А 1 милион 749 са другите вноски или всичко приходите за годината са 2 милиарда и 690. Спрямо 2 милиарда 690 планирани приходи са постъпили до края на месец май 685 милиона. Което е много притеснително. Това е изключително, да. А не знам защо не говорят за това. Знаете ли защо? Трябва да завършим, защото и Лъчо Богданов чака. Може би защото се предвижда реформа в пенсионната система. И не, това не говорим за пенсионната. Там е друга операта. В момента тя също не е добра. Ние говорим за здравните осигуровки в момента. А за пенсионните вноски? Цифрите, които ви давам, са само за здравени, които са много обезпокоителни. А за пенсионните вноски? Абсолютно подобна е тенденцията и в пенсионното осигуряване. Също сумите са далеч под предвидени по бюджета. Там вече става по-сложно, защото се обещава и въвеждането на така нареченото швейцарско правило. Обещават се някои промени, само аз не разбрах от коя дата. Тъй, че има сериозни основания и според мен е добре, че се предлага една такава актуализация. Много ви благодаря. Професор Христина Вучева, бивш финансов министър в служебното правителство на Ренета Инджова.